Вечно вместо хоррор и блам. Еще Мартейку какая-то. Там чула речь, и что ты свято дешава. Твой отец. Добре, давай тако близо да му оставяш, ще види он. Елако. Ето го. Я му държи, не го държи. Ева, я че, държим ти игра. Не, не! Не, аз не трябва да му поставим.